Добър ден, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Здравейте, приятели на Здравословно. Както вчера обявих, днес ще говорим за нещо, което е свързано с захарния диабет. И то най-честите усложнения на захарния диабет, пораженията на две основни системи в организма. Това е отделителната система и по-специално бъбреците и, разбира се, сърдечно-съдовата система. Темата сме озаглавили увреждане на бъбреците и сърдечно-съдовата система при захарен диабет. Няма по-подходящ човек да бъде мой гост от специалист, който притежава и двете специалности – нефрология и кардиология. Той е ваш стар познайник, гостувал е няколко пъти в студиото на Здравословно и с него винаги водим един много приятен, конструктивен разговор. Така че представям на вашето внимание отново доктор Кондурджиев. Здравейте! Здравейте! Доктор Атанас Кондурджиев, който работи в нефрологична клиника към университетската болница Свети Иван Рилски в София. Да. Добре, вие сте донесли един много интересен филм, който ще покажем на нашите зрители. Една анимация, от която става много ясно какво представлява гломерула, какви промени настъпват с течение на времето, как склерозира бъбречния паренхим. Но първо нека да започнем с това. Някаква статистика има ли, или по-точно след колко години, примерно, на хипергликемия, неконтролиран диабет, на практика стартират уврежданията? Нека да започнем с бъбреците, диабетната нефропатия. Първо трябва да кажем, че статистиката сочи, че захарният диабет непрекъснато се увеличава в световен мащаб. Да. Над 200 милиона човека в света боледуват от захарен диабет. България са над 500 хиляди. Да, и можем да кажем, че това е една епидемия. Тя е свързана с единия фактор, е, че се удължава човешкия живот. Да. Хроничните заболявания се увеличават с удължаване на живота. Но другия фактор е западния начин на хранене. Именно виждаме, че метаболитният синдром, затластелите хора, хората с високо кръвност, нарушен въглехидратен толеранс, са много около нас. И това е свързано с западния начин на хранене. Само да спомена един факт. За 30 години приема на глюкоза и на фруктоза, това са тези фруктозни сокове и сиропи. Бързо разградима захар. Да, е нарасна с 2000%. И това е, а тя е в основа на обмяната на пикочната киселина. 20 пъти, да, повече. Също допринася за развитие на този метаболитен синдром. Така че, действително, и начинът на живот е важен. И оттам вече и профилактиката, превенцията на това тежко заболяване, защото той засяга не само бъбреците и сърцето, но засяга целият организъм. И както казваше нашия преподавател по биохимия, белтечините и мазнините изгарят в огъня на въглехидратите. Значи това е така основната ос на обмяната. И поради тази причина, когато е нарушена въглехидратната обмяна, страдат и белтъчната, и масната обмяна, оттам вече и калциево-фосфорната обмяна и така нататък. Така че целият организъм страда. И затова е много важен мултидисциплинарният подход. И тук мога да представя и клиниката, в която работя. Да, ние, освен специалисти нефролози, имаме и двама кардиолози, имаме и двама ендокринолози, имаме и лекари с трета специалност клинична фармакология, така че можем да сформираме такъв мултидисциплинарен екип. И наистина една немалка част от пациентите, които ние лекуваме, са пациенти с диабетна нефропатия, които имат и сърдечни усложнения, и когато лежат при нас, трябва да се коригират. И микро- и ангиопатии, макроангиопатии и така точно нататък. Точно така. Ние може да ги изследваме сравнително пълноценно, мога да кажа. Така че можем да сформираме такива мултидисциплинарни екипи. Всъщност, кои клинични пътеки покривате? Ами, нефрологичните клинични пътеки и гломерулната нефропатия влиза в рубриката на хроничен гломерулонефрит. Това са клинични пътеки, свързани с хронични гломерулни увреждания. Добре, колко... Да кажем малко за клиниката, понеже почнахте говорите.
Водим съвсем импровизиран разговор, но ще кажем най-важните неща, обещавам ви. За клиниката кажете, колко легла има, какъв е капацитета? Да, клиниката ни има 36 легла, така. И мога да кажа, че сега записваме пациенти за февруари, тя е една от много търсените клиники. Може би поради тази причина, така комплексният подход, който имаме към пациентите. Да. Защото на когато практика той постъпи... кардиолозите, невролозите и нефролози, въобще тези раздели във вътрешната, вътрешната медицина, интердисциплинарния подход, са най-търсените лекари. Да? Точно така. И мога да кажа, че може би това е причината, поради която клиниката е толкова търсена, да, от нашите пациенти. Добре, нека да кажем все пак, да, тъй като е и моя позната. Кой е ръководител на клиниката? Професор Робева е ръководител на клиниката. Да. Клиниката има две отделения, нефрологично с 36 легла и диализно отделение с съответните диализни постове, като и там насоката е диализиране на по-голямата част от пациенти, които са на диализа, са диабетици. Така има... че... Да. Там също се изисква малко по-специфичен подход към тези пациенти. Имате ли информация каква част от диабетиците, които развиват диабетна нефропатия, достигат до по-късни стадии, до диализа? Така, хемодиализа. В развитите западни страни около 40% от пациентите на диализа са диабетици. Значи тяхната частота нараства. Средно около 15 години след развиването на захарния диабет, след появата на захарния диабет, може да се появи диабетната нефропатия. И тук мога да кажа, че не при всички пациенти се появява диабетна нефропатия. Тя се появява само в около 15%. Защо? От диабетиците втори тип. И по-голям е процента при тези, които имат първи тип захарен диабет. И това е така предимно по причини на наследственост, генетични причини. В някои случаи даже не зависи, сега действително компенсацията на захарния диабет е много важна, да, но има случаи, в които след появата на диабетната нефропатия, захарния диабет е добре компенсиран, да, а промените в бъбреците продължават и това е един самоподдържащ се процес. И мога да кажа, че се изискват доста големи умения, за да се забави процеса, защото това е нашата цел, да забавим процеса, да спрем развитието на тези промени. Аз ви предлагам, за да стане ясно на хората, на нашите зрители, за какво говорим, да покажем филмчето, но преди това имам един въпрос, който е много важен. Така. Има ли пряка корелация между нивото на кръвната захар и уврежданията на гломерулите и съответно, разбира се, и сърдечно-съдовите и така? Да, има такава корелация. По-високото ниво на кръвната захар води до така наречените крайни гликирани продукти, които гликират белтъците, гликират мазнините и съответно тези крайни гликирани продукти са увреждащия фактор върху таргетните органи. Не случайно ви зададох този въпрос. Следователно, една от основните цели в лечебния процес е контролиране на диабета и възможно най-добро така поддържане на нивото на кръвната захар в някакви референтни стойности. Точно така. Това е основното спазване на диетичния режим, провеждане на лечение, което да държи нивото на кръвната захар в едни добри стойности. И много важно е контрола на гликирания хемоглобин. Да, това е изключително важно. И все пак обаче, при какви стойности, ако не се лекува пациента, се очаква, ако не се лекува, повтарям, при какви стойности след време да настъпат тези осложнения? И при какви стойности на гликирания хемоглобин? Така. Колко процента? Значи, когато гликирания хемоглобин е над 7,5, може да се каже, че... Той вече е извън, нали, да, той не е в норма. Но провеждането на лечение цели
ликирания хемоглобин да бъде под 7. Така. Но редица проучвания показаха, че когато много се престараваме, това не е добре. Mm-hmm. Значи, ако имаше някои проучвания, които целяха гликиран хемоглобин дори под 6, и тогава се установи, че смъртността се повишава. И, с какво се обяснява това? Това се обяснява с сърдечно-съдова смъртност, ритъмни нарушения, проводни нарушения, mm-hmm. които може би се появяват в периодите на хипогликемия, когато да. Изпада пациента. Прекаленото амбициозно лечение. Да. Така че... Това е изкуството на лекаря. Има една стара поговорка: най-големия враг на доброто е по-доброто. Така точно че... Така. Много ние правилно. Ние сме хора, които се стремим да си вършим добре работата и да постигаме добри резултати. Ето това е лекарското изкуство. Когато ги знаят тези неща един лекар, той много добре трябва да прецени до каква степен трябва да коригира, да прави корекции в даден процес. И до каква степен, нали, да все пак да остави и природата си, каже думата. Да, много е важно ранното откриване на увредите в бъбрек. Да. И това може да стане с едно обикновено изследване на урина, да се установи дали има бълтък в урината. Кажете, преди да пуснем филмчето, кои са най-важните параметри, маркери за... Да. Да се установи дали има бълтък в урин, така наречена микроалбуминурия, така, защото така започва увредата на бъбреците. Да се измери количествено, съответно да се коригира артериалното налягане, ако е повишено. И то е, ако няма бълтък в урината, кръвното налягане трябва да се поддържа около 100, под 140 на 90, но ако има бълтък в урината и той е под 1 грам за 24 часа. Да. Кръвното налягане трябва да се поддържа около 120 на 80, 125 на 80. И да бъде малко по-ниско, ако бълтък в урината е повече от 1 грам за 24 часа. Ето тук вие много добре знаете като кардиолог, че важи същото правило, за което преди малко говорихме, че прекалено амбициозното лечение в случая, ако един хипертоник прекалено амбициозно му свалим кръвното налягане, особено ако пациентът е по-възрастен и има вече атеросклеротични изменения по съдовете, ние можем да направим по-лошо. Има опасност, защото се намалява перфузията. Точно перфузията на основни да, органи. Така че именно и това е изкуството. Ако лекуваме, да не вредим на други органи точно и системи. Така. Добре, нека да видим филмчето. Аз ще ви моля обаче да обяснявате и основните моменти във филмчето. Спирайте кадъра, за да, тъй като то е много хубаво, много показателно е. Спирайте кадъра, за да обяснявате. Ето сега виждаме бъбреците. И ако спрем тук кадъра, да. Това е аортата и разклонението към големите съдове, които хранят бъбреците. Когато се поразят големите съдове, тук се образува стеноза на аортата и това не е типичната диабетна нефропатия, тя поразява малките съдове. Значи се отлагат атеросклеротични плаки по аортата и по големите съдове. Но ето тук вече започва да се появява тази съдова мрежа. Нека да задръжте малко, задръжте, много важно да. Беше това. И малко върнете за бъбречните артерии да кажем нещо. Тъй като, нали, тук говорим и за на кардиологични теми засягаме и нефрологични. Добре, добре. Исках да... Да, ето. Спрете го, когато се приближи още малко. Да. Покажете сега бъбречните артерии. Може би малко трябваше, да. Добре, ели. Ето това са бъбречните да. Артерии. Сега има нови, да, има нови методики при едни рефрактерни хипертонии, при които се установява, значи медикаментозно, правят се най-различни комбинации, обаче хипертоника не понижава кръвното налягане. Прави се доплер, сонография и се да. Установява, че има стеноза на бъбречните артерии. Да, тогава може инвазивно да се влезе с катетер. Точно това и да се разшири тази стеноза, да се постави. И веднага стеноза. Се получава ефект при хипертоника. Да, веднага, и моментално. И другото, което е също сега ново, да. Това е така наречената симпатикова денервация. Точно така. С радиофреквентен ток
се унищожават тези гангли симпатикои, които са отговорни за повишението кръвно налягане. И тя се отпуска просто. И става по... Да, и ефектът е много добър, ефектът е драматичен. Намалява. Да, и това е един действително много ефективен метод да. В, за лечение. И в няколко центъра в нашата страна това вече се прави много успешно. Тоест, аз исках да кажа, да заостря вниманието, защото в края на кращата всичко го правим за зрителите на предаването. Когато, уважаеми зрители, действително години наред не могат да ви овладеят хипертонията и сте в по-отдалечени райони, когато не сте попадали на някакви по-големи специалисти, непременно изисквайте да се направи доплер сонография на бъбречни артерии. Да. Те също трябва да го знаят това, зрителите. И да изискват това, това нещо. Това е едно изследване, което не е инвазивно. Не е инвазивно, точно така. А пък може да даде отговор на проблема. Точно. И когато се направят тези процедури, да се реши проблема веднага. Да. Добре, сега преминаваме към пораженията в гломерулите. И ето, сега ще се появят тези съдове и тубули тук се виждат. Бъбрека поема около 20% от сърдечния дебит. Той е много кръвоснабден орган и някога старите автори са наричали бъбречните съдове рате мирабилис, чудна мрежа, да. Която са наблюдавали под микроскоп. Защото действително бъбречните съдове са така устроени, че да си вършат работата. И сега ще видим един гломерул. Основната единица всъщност. Влиза кръв в гломерула. Тук е така нареченото гломерулно клъпце. И се филтрира тази кръв, за да се образува първичната урина. Приближете още кадър, ако може. Може би по- малко по-натам ще се... Да, ето сега ще го видят нашите зрители. Ето сега се вижда и как се движи кръвта и как се образува първичната урина. Тук има филтър, ще го видим на по-голямо увеличение. И това е един нормален процес, тук е един нормален гломерул. Доктор Кондурджиев, при едни здрави бъбреци, това е чифтен орган бъбреците, нали? Нашите зрители го знаят това нещо. При здрави бъбреци, колко такива гломерула има приблизително? Еми има около 2 милиона гломерула. 2 милиона гломерула. Толкова малко пространство. Да. В толкова малко. Това са изключително. Това са най-малките филтърчета, които са изключително важни за добрата филтрационна функция на самия орган. И ето сега ще видим в хода на диабета така наречения период на хиперфилтрация. Видяхте как се увеличава гломерула, как кръвоток се увеличава, съдовете се разширяват. Това е периода на хиперфилтрация. Но този период на хиперфилтрация води до, така да го кажем, по-бързо износване на гломерула. Но и когато вече се нормализира филтрацията, ние казваме, че вече има увреди. Така че, проследявайки пациентите... Тази хиперфилтрация клинично как се изявява? Ние можем да измерим гломерулната филтрация. Има формули, по които изчисляваме, има методи, по които измерваме. И установяме, че тя е доста над установените норми, над референтните граници. Тоест, тук има и повишено количество на урина, и често уриниране, така да, ли? Да, точно така. За да кажем основните симптоми, нали? И нощно уриниране. И нощно уриниране. Което е характерно също за заболяването. И сега се вижда как всъщност започват и увредите. Ще видим след малко. Ето е тази хиперфилтрация и образуването на урината. И започват и увредите в така наречените първо в мезангиума, съдовете се увреждат, сега ще видим, поразяват се основните структури на тази важна единица. За да не се чудят нашите зрители, какви са тези тълца, да ето такова, обяснете, че това са еритроцити. Да, това са еритроцити, червените кръвни тълца, да. Движат по съдовете. Значи съдовете са толкова финни, че на практика те са почти колкото големината на един еритроцит. Да. Най-финните съдове. Ето сега виждаме как се увреждат самите съдове при захарен диабет.
Как се уврежда целият този филтър? Ето това са основните структурни единици на филтъра. Няма да ги казваме, защото да, това не е необходимо. Но сега зрителите ще видят как те ще се променят. Съдът ще започне да се стеснява. Тези така наречени подоцитни клетки се свиват, намаляват, задебелява се гломерулната базална мембрана, тя става по-пропусклива, целият този филтър става по-пропусклив и такива пациенти развиват отоци. И нашите зрители могат да познават такива хора, които имат едни бледи, тестовати отоци, предимно по долните крайници, но и по лицето. Това в лявата част, която наблюдаваме, всъщност е вече съединителна тъкан. Да, това е разрастване. Мезангиум, който склерозира. И притиска съда и го свива. Съда и е един от факторите за резистентната артериална хипертония. Да. По-нататък, когато този процес продължава, виждаме вече започва да склерозира целият този гломерул, съдовете тук се стесняват и те склерозират. И всъщност функцията на този гломерул постепенно да. Отпада и прогресира бъбречната недостатъчност. Като тези пациенти с прогресията на бъбречната недостатъчност, една част от тях достига до диализа. Но понеже говорихме и за сърцето, да, сега, около 80% от пациентите, да. Които развиват бъбречна недостатъчност, не достигат до диализа, защото умират от сърдечно-съдови осложнения. Поради което е много важно, лекувайки осложнението на бъбречната болест, бъбречната недостатъчност с нейните осложнения, анемия, високо кръвно налягане и така нататък, ние паралелно да лекуваме и сърдечно-съдовите осложнения и да предпазваме тези пациенти именно от сърдечни осложнения. Защото сега, пък, да. Развивайки се след това сърдечните осложнения, те отново могат самите сърдечни осложнения да влошат бъбречната функция. Точно така. Да влошат става един порочен кръг. Става един порочен кръг. Това, за което и друг път сме говорили в това студио, кардиореналния синдром. Да. И всъщност паралелното засягане на бъбреците и на сърцето от захарния диабет е форма на кардиоренален синдром, която е много често разпространена. Кажете главните компоненти на кардиореналния синдром. Главните компоненти, да ги знаят чисто клинично. Зрители. Тъй като сърцето и бъбреците, тяхната функция е тясно свързана, така. Когато се увреждат бъбреците, това влияе на сърцето. Значи това е начин патологичните промени в единия орган да започнат да засягат и другия орган. Засягайки сърцето, когато се започне и то да се засяга, той пък от своя страна влияе на бъбреците. Именно това е един порочен кръг на взаимни увреди. И при диабета те са много подчертани. Бъбречната недостатъчност води до сърдечни увреди, най-напред до диастолна дисфункция, след това и до систолна дисфункция, до атеросклеротични промени в коронарните артерии и до риск от инфаркт на миокарда, което е едно много тежко осложнение и което е характерно за пациентите с захарен диабет, миокардният инфаркт може да протече безсимптомно. Да. Тъй като се засягат и нервите, те имат невропатия, няма така изразена болка, няма толкова изразена вегетативна симптоматика и понякога има опасност да бъде пропуснат миокардният инфаркт, едно толкова важно осложнение. До такава степен се нарушава сетивността, да. Не само вътрешните рецептори по органите, висцералните, а и по периферията, че един напреднал диабетик може да стъпи на горещо и да не усети, че се изгаря. Да. Нали? Така че това го казваме и да заострим вниманието на самите болни от захарен диабет, на техните близки, че понякога един по-лек дискомфорт може да означава и миокарден инфаркт. Да. Така че какъв да има това предвид. Какъв е механизма за повишаване на нивото на
холестерола и атерогенните фракции при нефрозен синдром? Механизма е, когато се губи белтък с урината и този нефрозен синдром да протича с хиперлипидемия, една от теориите е да се поддържа онкотичното налягане. Така. Но, между другото, сме виждали млади хора с тежък нефрозен синдром, които правят холестеролови плаки по съдовете. Да. Така че това е действително акцелериране на атеросклерозата. Но при диабета, освен че холестерола и неговите фракции се повишават, 97% от диабетиците имат дислипидемия, така че освен че се повишават, те стават и по-атерогенни. Те се гликират, стават по-малки, по-лесно проникват в съдовете и по този начин стават по-вредни, така да се каже, да. По-атерогенни. Добрия холестерол не може да ги изчисти, защото се загнездват. А и добрия холестерол, когато се гликира, той не може така добре да си върши работата. HDL. И ето виждаме, високоплътностния холестерол. Как в много посоки върват увредите. Да. И наистина е умение лекаря да може да ги контролира възможно най-добре. Това е лекарското изкуство. Кажете за нашите зрители количеството и качеството на гломеролите при здрав човек даденост ли са или гломеролите също в индивидуалния живот могат, има компенсаторни възможности бъбрека и могат да се образуват нови гломероли? Така, значи има някои или хора... Или те са даденост? Има някои хора, които имат... се раждат с по-малко нефрони. Така. И те... по-често боледуват от бъбречни заболявания и... Да, чисто стигат, генетично определено. Чисто генетично. Да. Но тези, които имат нормален брой нефрони, с възрастта постепенно отпадат част от тях. Да. Останалите се натоварват повече и така има между другото едно проучване, което показва, че пациенти, че възрастни хора над 75 години, само 10% от тях имат нормална гломерулна филтрация. И това е пак поради тази причина. Постепенно гломерули отпадат и това е така етап на промяна на бъбреците с възрастта, която е важна. Ние трябва да имаме колкото и към тях. Колкото е по-дълъг живота, толкова повече промени органични настъпват. Да. Сега, след рекламната пауза, ще дадем възможност зрителите да ви задават въпроси. Но нека да завършим моите въпроси с това. Направете една диференциална диагноза между отоците бъбречните и сърдечните отоци. Така най-елементарно нашите хора, нашите зрители да знаят за какво става въпрос. Значи, сърдечните отоци, те са преди всичко по долната част на тялото. Да, това е важно, да. Те протичат със задух, ако са левостранни. След това се прехвърлят и от дясната страна, увеличава се черния дроб. Венозен застой. Венозен застой. Те са твърди. Да. Отоци. Докато отоците от бъбречен произход, те засягат рехавите тъкани около очите. Така. Те са ръцете и цялото тяло може да бъде оточно, краката, но те самата. Са бледи, по-често, те са меки, тестовати. При натиск? Да, остава тръпчинка. Тръпчинка остава. Те ето, това е важно, да. Твърди отоци. Те, студенти се късат за това нещо. Знаете? Това е важно, да. Това са елементарните неща във вътрешната медицина и правилно трябва да се знаят. Един физикален преглед може да даде много. Даже може да не е необходима и образна диагностика, за да се ориентираш в тези неща. Едно добро разпитване на пациента може да отговори на тези въпроси и съответно прегледа. Добре, сега правим кратка пауза за блиц новини, рекламен блок и продължаваме с вашите обаждани, уважаеми зрители. В студиото на Здравословно е доктор Атанас Кондурджиев, нефролог и кардиолог в нефрологичната клиника към Университетската болница Свети Иван Рилски в София. Говорим за увреждания в отделителната система, бъбреците и сърдечно-съдовата система при захарен диабет. Нека, колеги, пускайте телефоните, защото съм сигурен, че ще има много зрители, които искат да се консултират.
Какъв е достъпът до вашата клиника? Вие казахте, че капацитетът е запълнен вече. За февруари записвате, но все пак... Ами достъпът е през телефоните, през кабинета, така че... Да. Не сме така недостъпни, но да. Казвам, че сме действително препълнени. Да, и за да бъдат хоспитализирани, трябва да носят талон номер 7. Талон номер 7 с... Да. Но е хубаво да се обаждат по телефона предварително, да. За да можем да... Нека да чуем първия зрител. Моля ви, намалявайте вашия телевизор, казвайте от кое населено място сте и кратки и ясни въпроси. Слушам ви. Вие сте. Слушам ви. Ало? Чувате ли ни? Давайте. Ало? Говорете, госпожо. Там се обажда жена, ме. Слушам ви и говорете. Ало? Да. Чувате ли, госпожо? Помолих да намалите телевизора. О, Боже мой, понякога... Абе, ти казваш нещо, молиш и все едно нищо не си. Слушам ви, вие сте. Ало? Слушам ви. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Имам такъв въпрос. Как влияе алкохола на инсулинозависимите? Защото много често спорим, някои казват, няма значение, може човек да пие там. Добър, интересен въпрос. Интересен, има да. Значение алкохола. Не влияе добре. Особено, както казахме, когато пациента има увредено сърце, и бъбреци, съответно. Според мен госпожата пита повече заради това, защото се шират някои такива в интернет мнения, че когато човек има диабет и повишена кръвна захар, може да пие малко алкохол и тогава се стимулира инсулиновата секреция и кръвната захар пада. Според мен въпросът е свързан именно с този... Нека да разбием този мит. Когато пациента пие алкохол, особено ако е в малко по-големи количества и е диабетик, може да изпадне в така наречената лактацидоза, което е доста тежко състояние. Особено ако приема и лекарства. Да. Така че алкохола не върви с лекарства, особено добре. Противодиабетните лекарства. Имаме много зрители. Слушаме ви. Вие сте следващия зрител. Вие сте. Слушам ви. Ало? Да, кажете. Ало, добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Професор Деянов, поздравление за хубавото предаване. Благодаря. Давайте сега за въпросите към доктор Кондуки. Интересуваме с нощи и изпуснах. Една госпожа говореше за ревматолог, професор ревматолог. Да. Интересувани в коя болница и как се е лекувала госпожа. Доколкото си спомням, говореше за ревматологичната клиника, ревматологичния център в София на Урви 14. Следващия зрител. Слушам ви. Вие сте. Слушаме ви, говорете. Алло. Да. Добър вечер. Добър вечер. Да, малко по-ясно, че е лоша връзката. Въпрос към вашия гост. Да. Тъй като знаеш, че аз страдам от метаболитен синдром. Така. Ако кръвно нарязане... Висока пикошна киселина. Въпреки лечението, аз мога да се похвали, че мен се обръща в голямо внимание от лекари с това на българската ендокринология. Говоря с мен като професор, вече в Пловдив и други, но до момента няма никакво подобрение и на какво се явява силната така завишеност на урината в пикошната киселина. И също така, на какво се явява лошия холестерол, въпреки че спазвам всичко това, което ме строка, витича режим и така нататък, но до момента без никакви резултати. Благодаря за вниманието. Сега това е един пациент с метаболитен синдром, който е с сурах тегло, значително, то е към 120-130 кг, нали така, господин, вече нямаме връзка. Така че, ако може да му отговорите на въпроса. Да, отново ще кажа комплексният подход. Значи много е важно намаляването на теглото. Доколкото разбирам, той страда и от подагра, понякога затрудненията са, че тези пациенти не могат да са толкова двигателно активни поради болки в ставите, поради промени в ставите. Така че това е
един проблем, който ще го решават заедно с ревматолозите. Но намаляването на теглото е един диетичен режим, който да е индивидуален. Съветвам пациентите да си правят консултация с клинични диетолози, защото има и по интернет най-различни рецепти, но конкретният пациент с конкретните заболявания има действително изисква индивидуален подход, така че и в тази насока. След това медикаментозното лечение също трябва да бъде съобразено с различните заболявания. Например, ако той лекува високото си кръвно налягане и в един от препаратите има диуретик, това пък ще му влуши контрола на подаграта и може да му провокира подагрозни кризи. Така че... Също може да наруши малко липидния профил. Точно така. Такива пациенти е важен, важна е компенсацията на дислипидемията. Да, той спомена, че има много високи нива на лошата фракция. Това е, може би, вродено състояние при него, когато по-трудно се подават на лечение, така че се изисква понякога и комбинирана терапия. Да, само че вие започнахте с теглото, но това е най-големия проблем за тези пациенти. Те не могат да отслабнат на практика. Въпреки, че има едно желязно правило. Не може човек да нараства на килограми, ако приема му е по-малък от разхода на енергия. Да. Нали така? Но пак ние казахме, че някои от тях, поради артрозни промени, подагра и така нататък... С ограничена двигателна възможност. С ограничена двигателна активност. Какво ще посъветвате този пациент все пак? Ами, трудно ми е така по телефона в да дам... В хипертонията, кои медикаменти, разбира се, те кардиолозите, другите, които го лекуват, са му казали, но кои групи като философия на терапията при такъв пациент трябва да са най-силно застъпени? Казахте, диуретиците не толкова, бета-блокерите може би също, понеже могат тези пациенти, да... Тези пациенти за коя група с метаболитен са синдром обикновено имат симпатикотония и са подходящи за лечение. За бета-блокер. С бета-блокери. Да. Но това не значи, че той непременно трябва да взима бета-блокери, защото може да има някакви противопоказания. Да. Те са подходящи за лечение с така наречените АЦ-инхибитори. Това исках да кажа. С ангиотензин-рецепторни блокери. Да. Новите с групи. Калциеви антагонисти. Да. И се повлиява добре, но пак казвам, подбирането на конкретен препарат изисква да. И конкретни решения на място. Добре, но наистина той е много редовен наш зрител и трябва, господин Гелемецов, да вземете така много при сърце нещата и разбира се вашите лекари, при които ходите, защото вие сте високо рисков. Имате и повишена кръвна захар, имате повишено кръвно налягане, имате повишена етерогенна фракция в липидите, наднормено тегло сте, пикочната ви киселина е повишена, въобще е една желязна комбинация. Знаете ли, професор Дянов, аз ги съветвам тези пациенти, да. Понеже това действително са хронични заболявания, които понякога отчаиват пациентите, така. Тъй като изискват много постоянство, да. Много лишение, за да се чувстват добре и да се овладява тяхното състояние. И тъй като това, да кажем, няма пациент, който да се излекува напълно от диабет и да кажем, да, той беше до вчера болен, но днес е здрав. И аз даже така понякога им казвам, вие ще си бъдете с това заболяване. Въпроса да имате търпение и да го опитумите. Да. Което значи, пациента също активно да участва в контрола. Така. Да си следи определени параметри. С съветите на лекаря да се умява да коригира понякога поведението си. Нали, с съветите на лекаря да се коригира терапия, защото това са динамични процеси. Добре. И една терапия, да речем, която е адекватна днес, може след един месец да има. Нека да чуем следващия зрител. Вие сте, слушам ви. Слушаме ви. Слушаме ви, говорете. Говорете, слушаме ви. Следващия зрител. Между другото, искам да кажа, че микроалбуминурията не е само маркер за ранно поразяване на бъбречния паренхим, а
маркери за започнали вече увреждане в микроангиопатия. В съдовия ендотел. Съдовия ендотел. Ендотелната диспункция, всъщност, която е основният патологичен процес. Съдовия ендотел в един възрастен човек може да покрие едно футболно игрище. Толкова е голям. Това е най-финната материя, всъщност. Много финна материя, с много голяма площ. И с голяма площ и с много функции, които изпълнява. Да. Следващия зрител, вие сте. Да. Слушаме ви, слушаме ви. Говорете. Намалете звука на вашия телевизор и говорете. Чувате ли ме? Вие сте. Да, слушаме ви. Искам да попитам, от дебелия се обаждам. Да. От дебелия се обаждам. Разбрах. Искам да ви попитам. Ама намалете звука, госпожа. През дина не мога да издържа на... Колеги, имаме ли една червено петно с задраскан високоговорител? Чуйте ме малко, чуйте, спрете. Да, намалено е съвсем изключен. Сега да, но преди малко не. Ами беше намален до... Не, лъжете ме. Денем мога да остискам, да кажем, и 12 часа да не отида до туалетната по малка нужда. Обаче нощем ходя по 3-4 пъти, имам високо кръвно и диабет втора, тип 2. Има ли нещо увреждане в бъбреците при този случай? Понеже не мога и да отида на доктор и не ми дават... направления. Така, какво ще посъветвате да тази госпожа? Явно често ходи, никтория има. Защото пациенти, които имат болни бъбреци, понякога стават да уринират през нощта, защото бъбреците по-добре се кръвоснабдяват в легнало положение. Така. И най-вероятно и при нея това е причината, но това понякога, казвам, е признак на бъбречна дисфункция, така да го кажем. Така че необходимо е изследване при тези случаи. И аз бих посъветвал госпожата да отиде при нефролог, да се изследва урина, да се изследва серумен креатинин, а някои други показатели по преценка на нефролога. Да. Така че такъв проблем може да намери решение. Ще отида при специалист сега като до година, като отпаднат талоните, защото тези регулативни стандарти трябва да отпаднат. Всеки един човек трябва да има свободен достъп до всеки един лекар, който пожелая. До специалист. И тогава наистина ще отида при специалист и той ще му направи изследване за албумин в урината. Да. Ще измери количеството урина за 24 часа. Нали ще се направят необходимите изследвания? Разбира се. Албумин, креатинин, нали съотношението? Съотношение, което сега е така по-модерното изследване, но все още, за съжаление, в нашата страна не е толкова широко използвано, колкото в други страни. Следващия зрител, вие сте. Слушам ви. Слушам ви. Говорете, да. Обаждаме се от Петрич. Така. Ама не се карайте с булката, да. Не ми говоря. Опусти тризово. Ало, обаждаме се от Петрич. Слушам ви, да. Професоре, казвай. Проблема ми е, че изкараме хипертрична болест на сърцето. Така. Изкарахме хипертрична болест на сърцето и получавам ритмия. Така. Получавам го нощно време към 12-1 часа през нощта. И обадих се на лекара, на кардиолога, че получавам това нещо. Той ми каза, изпиша ми хапчета, да ги пия, когато и получавам ритмията. Но тази ритмия получава, като получа, тупне 2-3 пъти удара, сопре, тупне 2-3 пъти удара, сопре. И като пия хапчето, 4-5 часа и тогава спира това нещо. Ясно. Добре. Понеже нямаме време, моя съвет е,
кардиолога, ако не е направил, да ви направи едно изследване, ЕКГ Холтер се казва, 24 часа, едно апаратче, за да се види какви са екстрасистолите, откъде произхождат и да може да се прецени дали с тази терапия, която ви дава, колко процента ще се намалят екстрасистолите, дали е успешна терапията. Точно. Ако терапията не е успешна, ви съветвам, сега има нови методи, радиофреквентна аблация, и може значително да се подобри тази ритма. Да, ритми. Електрофизиологично изследване. Да, електроефи се прави и разбира се, се пристъпва към аблация и по този начин се ликвидира този процес в много голяма степен. Но все пак първо трябва да се установи какъв е типа. Естествено, с холтера ще стане това нещо. Добре, така че не... Вижте, в никакъв случай... Ритъмните нарушения не трябва да ги запускате и да оставате с тях, защото те са основна причина от формиране на микротромбоемболи, които могат да тръгнат и да запушат някой съд, най-често мозъчни съдове. Особено ако тялото предсъди. Излиза в абсолютна аритмия. Абсолютна вече... аритмия, да. И ако няма превенция с антикоагулант, да. Нали, тогава 30% вече, даже някои автори казват, 40% от исхемичните инсулти се дължат на микротромбоемболии. Да, и задължително тогава се изследва сърцето, лявото предсърдие. И това е главно при ритъмни нарушения. Така че, получите ли ритъмно нарушение, екстрасистоли, трябва незабавно да се обърнете към кардиолог. Следващия звит. Слушам ви. Вие сте. Слушам ви. Алло. Слушам ви, госпожо. Алло. Алло. Слушаме ви, да. Алло. Да. Чуваме. Малко и вие се намесете, че аз не останах вече с глас. Господине, ще говорите ли? Чувате ли ни? Добър вечер. Добър вечер. Ей, много е трудно. Много е трудна комуникацията тази вечер. Какво става? При започване на всяко едно предаване, аз ви моля за 2-3 неща елементарни. Да намалите до края звука на вашия телевизор, когато чуете глас вече в телефонната слушалка. За да може да се чуваме. И да почвате да говорите. Телефоните са директни. След като чувате глас, вече можете да си поставяте въпроса. А не да питате, можете ли да ни свържете с предаването здравословно. Слушам ви. Вие сте. Ало. Слушаме ви. Да. Добър вечер. Добър вечер. Докторе. Добър вечер. Искам да попитам. Аз от дете така не се чувствам добре с бъбреците, но напоследък ми се случва много често през нощта, сутрин ставам към 5-6 часа. Обаче никаква урина не излиза от бъбреците изобщо. Една-две капки за цялата нощ се е събрала. Отоци имате ли? Имате ли, имате ли отоци някъде? Случва напоследък по-често. Оточна ли сте? Имате ли отоци някъде? Не, няма. Подпухнала ли сте? Тук под очите имате ли турбички? Не. Добре. Но страдам от цистит много често, нали? И с бъбриците не съм добре, с късачинки, с кризи получавам и така нататък. Добре, слушайте съвета на доктор Кондурджиев. Аз смятам, че трябва да се обърне към нефролог. Да се събере 24 часа. Да се види диурезата. Да се види и особено, както тя казва, ако през дъжда не отделя урина, да се види все пак какво количество отделя във нощната времето. Урина, нощната фракция да се види. Така, или че, пък 4 часова събрана урина също ще много е вероятно това да е и така наречения неврогенен пикочен мехур, но така по телефона е много трудно. Естествено. Установяването на такива състояния изисква така по-подробно снимане на анамнеза. Тоест при специалист трябва да. Последен зрител за тази вечер. Слушаме ви. Алло. Слушаме ви, да, говорете. Здравейте, господин професоре. Здравейте. Обаждаме се от Горна Оряховица. Добре. Намалете звука на телевизора. Имам един въпрос към вашия гост. Да. Преди година и половина лежах в кардиологията, понеже съм опериран с 3 байпаса, и като изследвах ми казва, тук пише от диагнозата,
бъбреци с начална перфосклероза, в ляво с налице конкремент 8 мм. Остата горно гранична. Какво значи ти? Аз не съм този... Добре, нямаме време. Това значи, че имате вече на начални фази на увреждане на бъбреците и имате установен камък. Да, в единия бъбрек, да. И леко увеличена простата. Точно така е, простата леко увеличена. Няма като възможност. Значи, че трябва да се проследяват тези... Телефона загря, обаче накрая, но имахме много лоши връзки, защото те просто не се съобразяват повечето зрители с това, което ги моля в началото. Аз ви благодаря. Едно обобщение, с едно изречение. Какво ще посъветвате зрителите? Аз ще посъветвам зрителите, които имат захарен диабет, именно да търсят такъв мултидисциплинарен подход към тяхното заболяване. Да. Редовно да се консултират с ендокринолога си, редовно да се консултират с нефролог, кардиолог, да се проследяват. Добре. За осложнение. Благодаря ви. Аз бих допълнил само, че най-важното нещо, когато има захарен диабет и тези осложнения, най-важното нещо е да се контролира диабета, основното заболяване. Защото ако то не се контролира, ще продължи да уврежда и отделителна система, да. Бъбреци, и сърце, и съдове, и всичко останало. Да. Това благодаря ви за вашето гостуване. Благодаря, уважаеми зрители, за това, че бяхте с предаването Здравословно. Утре ще се видим отново в 6:30 вечерта, а сега останете с програмата на телевизия СКАТ. Всичко добро!